Чакай, кой подкаст е това? Не знаем. Тъпото е, че не знаем кой подкаст е това, но да, здравейте. Където и да влезе. Където и да влезе, там сме. Значи, ето, казваме го за всеки случай, че това е Restless подкаст, който между другото няма епизод в този канал от 3 години. Добър рест за Restless подкаст. Много добър рест беше ударен. Да, но те видях тук. Срещнах се с тебе. И реших, че просто трябва да седнем и си поговорим. Да. А пък има, нали, този все пак нашия разговор може винаги да си има дом, защото ние вече сме в модерно общество и си имаме по няколко YouTube канала и някой Instagram профил, така че може да си го пускаме където искаме. Да. Може да ме последвате и в готварски ми канал, който също може няма. Може там да го качим, защото ние реално ще сипваме. Да, но ти между нямаш, ти не си ми гледал готварските неща. Не съм. Ето. Признавам се, че не съм. Като човек, който е любител на храната. Мен е много трудно да спазвам рецепти. Аз готвя на око и така интуитивно. Това, значи този канал е точно за теб. Така ли? Защото аз не казвам рецепти. Имаш това много имаш готварски канал без да казваш рецепти. Да, няма вътре, няма грамажи, няма такива неща. Ето това добре бих го гледал. Просто е така за мотивация. Той затова има такъв успех, грандиозен. Може би, защото всички хора търсят обаче рецепти, аз никога не гледам. Да. Но за какво сме се събрали? Сега не сме се събрали да си говорим за рецепти, въпреки че сега бяхме на маса. Но пък ще сипваме. Бяхме на маса, сега пак сме на маса, но бяха отрупа. Аз просто имах изискване, че за да снимаме, че трябва да съм яла преди това. Да. Ще е много грубо. Темата днес, за която сме се събрали, да прозвучим малко професионално е... По-назад ще се върна. Преди време започна ти започна всъщност да коментираш една тема, която на мен ми е много важна. Тя е за... няма да казвам, ще кажем, че за паркетните лъвове, но аз по-скоро искам да разширя малко. Как хората в днешно време са някакси много чувствителни, много раними, много се плащат да не се нацапат, да не се наранят нещо, да не се намокрят, да не се настинат. Същевременно живеем в едни времена, в които пък хората много искат да показват геройство в социалните мрежи. И ти много хубаво кръсти паркетни лъвове. Нали, то може би идва това от паркетния джип. В смисъл, хем е джип, ама хем не мога да го качиш в планината. Нали? И това е една тема, която аз не мога да си говоря с много хора за нея, защото повечето хора около мене, за съжаление, отиват по-скоро в тази посока. Ще се опитам да бъда адвокат на дявола малко, но пък ми е още по-интересно, че мога с жена да си говоря на тази тема за паркетните лъвове, защото пък жените не са обикновено тези, които се поставят в такава ситуация. Но как ти дойде? Какво те подразни, за да започнеш да правиш такова съдържание? Значи аз за паркетните лъвове обявила съм им война преди още много години, защото под общия знаменател на паркетните лъвове не са само хората, заради които аз го използвах като наименование последно време във връзка с това, че хората така упорито отказваха да не доброволстват, когато природата имаше нужда от тяхното съдействие. Паркетни лъвове от преди много време съм ги засегнала и по отношение на това, че хората искат да ходят в планината, ако може екипирани с някакви такива като за космонавти костюми, които да нямат абсолютно никакъв досег, т.е. да се качат в природата, да си направят активност в Страва, да си направят една готина снимка, едно супер интересно рилче, влогче, но ако може да са така екипирани, че независимо какъв сезон и каква е метеорологичната обстановка, да нямат никакъв досег с природата. Тоест, може да са възможно най-дългите панталони, най-дебелите обувки, най-твърдите обувки, просто да са изолирани от всякъде, да са капсуловани, но просто все пак да са там, защото нали, движението е здраве и все пак е модерно да се ходи на планина. И още от тогава съм ги така нарочила и се опитвам да им покажа, че в това да си предпазлив и в това да си отговорен към безопасността си, това да си отговорен към природата, да си уважителен към планината, да имаш респект от нея, това не означава да си капсулован 24 часа, 7 дни в седмицата и през всеки един сезон. Можеш с много премерено и много осъзнато да си в досек с природата, с слънцето, с водата, с калта, с камъните. Аз обожавам да съм, примерно, лятно време с къси панталонки, рила, пирини, високите планини, защото просто аз така чувствам природата. Минавам, драскам се от клек, драскам се от тръни, драскам се от камъни. На мен това ми донася удоволствие, защото аз по този начин имам контакт с природата. Аз не съм отишла там да се прибера после непокътната. Аз за мен още от дете, когато много обичах футбол и играех футбол на асфалт и правях задни ножици и шпагати по асфалта, за мен още от дете това да имаш рани и да се прибереш вечерта с рани и с синки е един признак, че аз съм си живяла деня пълноценно. И много ме дразнеше това нещо в планинарските общности, тази прекомерна консервативност по отношение на облеклото, по отношение на това какво да правим. Нали? Не говоря в никакъв случай за крайността, в която да ходим, като има грамотевични бури или примерно зимно време, без да сме достатъчно калени, да ходим леко облечени. Нали? Не говорим за тези крайности, говорим по-скоро за другата крайност, в която всички са като едни майки, орлици, за децата си и за сами за себе си, защото просто се пазят да нямат никакъв досег с живота. Тук да бъда адвокат на дявола и да кажа, ето, нали, много хора ще кажат, нали, много по-опасно е да отидеш не само за тебе, но и за хората около тебе и за спасителната служба, която трябва да те спасява, да отидеш
дъждовно време без мембрана някаква. Да. Но предполагам, че ти не правиш това. В смисъл, просто тя е там някъде мембранката, защото Разбира се, но ако е лек дъждеца, и най-вече ако си тръгнал да спиш в планината и не трябва да се мокриш, разбира се, че ще си сложа най-добрия гортекс с най-добрата мембрана, с най-високия стълб и така нататък. Но ако аз съм отишла за 2-3 часа в планината, какъв е проблема да се намокря, да се изкалям, да се изтапам? Нали всичко е съобразено с контекста, пак казвам, ако ми е важно, ако ще нощувам в планината, разбира се, че ще си опазя екипировката, спалния чувал да не се намокри. Ама ако съм отишла така на няколко часа разходка на Витоша, аз с удоволствие минавам през локвите, с удоволствие отивам в пороя, с удоволствие отивам в премерени рискове на равна пътека, да не е нещо прекалено хлъзгаво, когато вали. Но лошото време е страхотна предпоставка за съвсем различен експириенс, съвсем различно преживяване от това да те вали. То е освобождаващо да бягаш примерно и да вали някакъв порой. И даже понякога е много по-гадно в лек дъжд да се облечеш с мембраната, която се намокриш много повече отвътре. Постоянно шумка. Не. Да. Въпреки че аз бях между другото първите ми стъпки в планината, понеже аз много харесвах и все още харесвам survival, нали, приключенията. В смисъл, аз мисля, че трябва да бъде човек подготвен, когато е в планината, но наистина, когато отива с някаква такава с мисията да се загуби или да приключенства, обаче и много хора между другото ме виждат как тръгвам в планината за някаква тренировка, един час и половина бягане, буквално с нищо, без вода, без ветровка. Добре, викам, дори да ме завали в момента на невероятната височина от 1000 метра, която ще стигна днес, нищо няма да ми стане и ще се пребера, какво ще настигне и ще подсмърчам 2 дена, голяма работа. Нали, много хора го приемат че не е много нормално това нещо, ама да знам. Истината е, че работи и нещата, които правим ние, съм забелязал, че е много по-добре да си лек, отколкото да си екипира. Не знам, ти някъде го четох, може би на Bear Grylls някоя книга, че всъщност това, което е, нали, pack light. Нали, смисъл, трябва винаги да си само с най-необходимото, което ако нямаш опит, обаче какво става? Ако си мислиш, че си взел необходимите неща, пък не си. Не само, много зависи от контекста. Аз както ходя много сама в такива ситуации, колкото и да съм лека, винаги гледам да имам някаква много дебела дреха, тип пухенка, макар и компактна, която в случай на някаква необходимост да стоя известно време на едно място и така нататък да мога, или пък фолио, нали, спасително фолио, за да имаш все пак някакъв вариант за изход. Ако си на обиколната на Витоша, където в буквално всяка една точка може да дойде кола, или да дойде човек, или да дойде някакво МПС, тогава може да си без абсолютно нищо, но, нали, примерно като ходя из Трънско сама, гледам задължително да имам нещо, с което да мога в случай на аварийна необходимост да съм на едно място на няколко часа, да мога да все пак да си подсигуря топлината. Но наистина всичко много зависи от контекста. Хората се екипират като за световното, за някакво супер леко бягане в парка. Като ги видиш на екипирани, облечени, просто хората са загубили връзка с природата и с сезонния начин на живота. Това, дето примерно навън е 15 градуса, на тях вътре на климатика им е 30 градуса. Това абсолютно им изключва всички функции на тялото да разберат кой сезон е. Тялото има необходимост от тези 4 сезона. Особено за хора, които са, нали, ние българите сме родени на такова място, че имаме огромното щастие да имаме 4 сезона. Но ние имаме не само щастието, но и отговорността да дадем на тялото си различните сезонности, като температура, като климат, като влажност, като всичко. И ние като се затваряме в едни инкубатори и вкъщи с климатиците и навън с най-намазаната екипировка нон-стоп, то това тяло не може да разбере кой сезон е, не може да разбере какви функции трябва да извърши в момента. И мен това много ме побърква. Много. Мен това, което ми даде, аз съм сигурен, това, което ми даде планината, е първо да знам как да се обличам дори в ежедневието си. В смисъл, че аз съм човек, който не му пука за стайлинга. Аз си признавам и много това, нали, хората от другия подкаст, който вода, казват, това е твоето бягство. Уморен си от живота и не искаш да се занимаваш с някакъв стайлинг и ще облечи нещата, които на мен са ми удобни и са подходящи за времето, което означава, че мога да се облека леко, мога да се облека хубаво, яке, което знам, че обаче няма да ми тежи. Но другото, което ми дава, е, че аз съм готов за всякакви сезони, защото аз обикновено излизам да бягам, аз мога да бягам сутрин, което означава, че аз съм готов за най-големите студове зимата, която мога да предложи, и когато хората умират от студ и казват, ужасен, искам да излизам навънка, аз тази сутрин в 5 часа, в 5 часа бях навън. Имам снимки, мога да ти покажа, брадата ми замръзва, защото, нали, като дишаш и ти изпарения веднага, когато излезат замръзват, и аз съм кален на това нещо. И това е нещо, което наистина много дава планината и не разбирам защо трябва наистина да се лишаваме. Но пък другата крайност беше, аз започвайки да ходя на планина, пък аз виждах и започвайки да ходя в Витоша най-вече, аз пък виждах едни хора, които отиват на Черни връх, май месец, с дънки и тениска, което също аз пък не съм много сигурен. Мисля, че е по-добре
ако трябва да споря с теб, е по-добре да са презапасени, да са с 1000 ветровки и мембрана, отколкото ако са нямат подънки. опит и така нататък, да, но аз по-скоро говоря за тези дългогодишните планинари, които избират този твърде консервативен и твърде изолиран от природата метод. За мен това е, нали, когато си прохождаш, аз също съм предобрела с екипировката, когато прохождах, нали, това е според мен логичният и правилният път, през който да се мине. Но въпросът е после да осъзнаеш, че връзката с тази природа, това ти взаимодействаш с нея, колкото си в сезонния ритъм на сезона, който предлага в момента метеорологичната обстановка, толкова по-здравословно за тебе. И аз също, не само планината, аз и преди това винаги съм си обичала студа, винаги съм обичала да нямам отопление, да не е горещо вътре. И това със сигурност ти дава, пък при мен се получи обратното, защото аз благодарение на това бях после много подготвена в планината и се чувствах много добре на студа. Но и студа и горещината са две неща, от които ние имаме необходимост, и другата крайност, когато примерно лятото всички си пускат климатиците на 15 градуса или на 18 градуса, пък навън е 40, също е изключително вредно. Тялото има нужда да си усети някаква сезонност. Аз, понеже съм говорил с хора, които поради естеството на работа на някакво производство, трябва да работят цял ден в 10 градуса температура. И когато е 40 градуса навън, имат специални стаи, в които седат половин час стаи за почивка, които трябва да се темперират. А пък ние много често, аз виждам хората на каква температура държат климатиците, и това 18 градуса. Някак си 18 градуса е станало стейпъл на това, колко да ти е приятно, когато вънка е 30 градуса. И аз си представям какво е. Нали, аз не съм от хората, които не го правят също. Нали, няма да се правя на. Нали, също държа ниски температури, защото имам удобството на климатик, но въпросът е, че излизайки вън, трябва да си подготвен, че можеш дори да излезеш. Може най-лошото да се случи буквално. Като си говорим за неподготвени хора, ние даже не си взяхме вода за този подкаст, така че. Но ако... Ама ние защото искаме да запоставим на мястото. Да, но ако има вода навсякъде около нас, ако изпиташ нужда, само мигни 3 пъти. Да. Примерно. Веднага ще... Но ето, примерно, пак много хора спора, ответния спор, пак така, опитвам се да по някакъв начин да се поставя от другата страна. Казват, добре, ние столетия сме се борили да си осигурим комфорт. Нали, да ни е топло, да имаме храна, да имаме топли дрехи, да не се мърсим като идиоти. Защо в 21 век пък ми е необходимо аз да ходя да страдам и да ме духа вятър и да ме вали дъжд, като аз съм се борил. Цивилизацията се е борила за това аз да имам климатик. Да, отговорът е до какво ни доведе това прекомерно удобство, до масово депресирани хора, масово хора с така изключително висока тревожност постоянно, изключително кекави хора, които се разболяват при най-малката метеорологична промяна. Но най-вече тревожността и депресията, защото това нещо, липсата на физическа активност, която е пак от този прекомерен комфорт, липсата на сезонност, липсата на пряка слънчева светлина, липсата на взаимодействие с природата, всичко това нещо рефлектира най-вече върху съня, върху тревожността, върху депресивните състояния, върху менталното състояние на човека, емоционалното. Така че да, комфорта има своите ползи и от време на време всеки има нужда от него, но това прекомерно залетане в комфорта води точно до това най-болната травмирана и тревожна нация, която сме, в смисъл, ние никога не сме били по-тревожни, защото все по-малко хора се занимават с дейности на открито, с нещо, което да им минава през ръцете, т.е. някакъв тип труд, който да минава физически труд през ръцете ти. И резултата е на лице. Какво мислиш, имаме ли страх като общество вече? Всички хора в това общество, че сме много чупливи? Аз това забелязвам. Разбира се, всеки се притеснява нещо да не си направи по някакъв начин. Бяга от физическия труд, от физическата работа, иска да спре възможно най-отпред пред сградата, да натиснем по инерция копчето на асансьора, вместо да се качим по стълбите. Чупливи сме и се притеснява нещо да не си направим. И има го и другото нещо, че много хора се притесняват да не си направят нещо, защото пък не могат после да изкарват пари. Нали? Да. Колелото на хамстъра ни върти по много. Между другото, аз забелязвам себе си, защото аз всъщност това да спортувам, това, което спортувам в момента е точно породено от това чувство, защото аз винаги съм тренирал спортове, които са били доста травмиращи, защото аз съм тренирал и бойни изкуства и последните години всъщност много, аз като тинейджър съм тренирал фриран, което не знаеш колко много травми, а пък даже в по-зрелите си години тренирах американски футбол. И също американския футбол беше това, което казах, добре хубаво, обаче аз имам работа. Някакви хора разчитат на мен, аз трябва да отида, защото нали, в работата разчитат на мен, в къщи разчитат на мен. Аз сега, ако за някаква глупост ми щупат крака тук, което се случваше редовно, между другото се извади някой рамо, някой глезен да бъде щупен, аз не мога да си върша моите работи. Да. И това ме е дразно, защото аз съм такъв човек, който мен не ме притеснява да ме боли, да ми щупат пръстите и така нататък. По-скоро отговорността, която имаш, че не можеш да я. И съм попаднал и аз за това колело.
И се занимавам в момента с бягане, като смятам, че това е нещо, което мога да и планина, нали? Че нещата, които мога да правя до 70-80 годишна възраст, без да имам някакъв голям риск да ми се случи нещо. Даже обратното, нали? Чрез тези тип дейности ти си удължаваш качеството и количеството живота. Трябва да кажем тук, че ние го записваме този разговор ни 5 дни след като стана доста сериозен инцидент на състезание по планинско бягане. Да. Аз не разбрах финално, първоначално се каза, че е паднал и си удари главата, после след това се оказа, че е инфаркт. Състезанието е вертикален километър, което ние всички знаем, че, които занимават с това нещо, че от пулс 50-60 на един активен бегач, което е нормално да бъде, до 180 се стига за части от секундата, защото ти просто се юрваш по един баир. Вкараха много медицински тестове и така нататък, но пак искам да кажа, че това все пак е безопасен спорт. Нали? Процентно това е един от най-безопасните спорт, въпреки че едни хора тичат по едни скали, нали, в планината. Относително, да. Първо бих искала да изкажа, нали, съболезнования към близките на починалото момче. Да, наистина, но това, което много хора неглижираме е, че дори младите хора, защото аз съм на 25 години в момента. Аз ще ти кажа, че миналата година, когато станах трета там на едно състезание, което беше 32 км, аз през цялото състезание държах пулс около 190. През цялото състезание 180-190. Това е изключително висок пулс. За моите, нали, за моето телосложение така. Точно това, че все пак не си 180 кг, за да може да много висок пулс. Да. Което нещо, ако продължи, ако не му се обърне внимание и ако, защото това е вследствие на това, че аз се юрвах да правя много тежки неща, без да имам достатъчен обем от подготовка, с който да си свалям постепенно пулса и да мога да си позволя да правя такова натоварване с по-нисък пулс. И когато залитнем в тази крайност, което пак е по една или друга форма от това да се докажем, от това да спортуваме и така нататък, можем много да неглижираме тези проблеми и си кажем, аз съм млада, аз съм на 25 години. Как ще мисля за сърдечни неща и за инфаркт? Обаче като погледнеш цифрите, в един момент си казваш, трябва малко да си обърна внимание, трябва да увелича обема, защото въпреки, че сме млади, самото ни качество на животна храна, на въздух е много компромисно. Това, че сме обездвижени, че много хора са на принципа Weekend Warrior и през седмицата са в седнало положение, работят на компютър, след това уикенда са газ до ламарината и абсолютно в изключително високи обороти натоварване. Това е много голяма предпоставка, защото много малко хора имат времето и ресурса да тренират всеки ден и да си увеличават този обем на бягане, така че наистина е много относително спрямо навиците и начина на живот на хората и наистина това е един огромен апел към цялата бегаческа общност, хората да си обръщат внимание на тези неща, независимо на колко години са, защото аз пак казвам, аз съм на 25 години и на състезание държа. И това не е еднократно. Те са си много пъти, в които съм била ето така с часове наред, с толкова висок пулс, после не мога да спя по цяла седмица, 2 да не кажа. Момчето на 27, да кажем. Да, това е изключително голям стрес за организма и наистина трябва да си обръщаме много сериозно внимание на тези неща, независимо на колко сме години. Мисля, какъв е апела? Чупливи сме със сигурност, нали? Ясно е това, чупливи обаче пък не сме пак толкова. От нас зависи да се направим bulletproof, по-устойчиви, да си обърнем внимание на здравето, защото в противен случай си играем само с егото. Знаеш, и като споменах американския футбол, там ни правиха задължително преди да има матч. За сезона правихме веднъж медицински тест, който е, вече между другото го няма в България, разбрах наскоро. Отива се тук на Диана Бад в спортна медицина, там си има отделение, в което те връзват на един велоаргометър и ти слагат разни неща по тялото. Аз не съм лекар, не знам какво ти връзват, но ти изследват пулса, как се държи спрямо натоварване. Сега ти не дигаш 190, не е идеята да дигнеш някакъв пулс от 190 и да видят как се държа сърцето, а да дигнеш някакъв пулс от 120-130, да видят в тия нива как ти е пулс, защото те могат да предвидят какво би се случило при по-високи натоварвания, дали сърцето ти има някакви проблеми, защото искам да ти кажа, че има много хора, които може да са на 25 и да са живели, или на 35 да са живели с някакъв порок на сърцето и никога не са знаели, защото не са стигали до някакъв лимит. И не знам, аз в момента в планинските състезания вкарах медицински тестове преди всяко състезание, на някои от състезанията. Какво мислиш за това? Те много и се заобикалят, пък малко много се заобикалят. Аз лично съм била на състезание, което имаше преди това медицински преглед и беше изключително претупан. Така че трябва по-скоро от хората да идва отговорността, не от организаторите. За тях, да, те може да го осигурят и по този начин да улеснят хората, но профилактиката и хората трябва да се следят като собствена отговорност всеки за себе си постоянно и да взимат предвид другите стресови фактори в ежедневието им, защото пък много хора, нали, пак казвам, много хора гледат на това нещо като на разтоварване, защото те са от понеделник до петък на работа, искат да се разтоварят, после са на много хубаво бягане. Но това, което не си дават сметка е, че когато предобрят с натоварването или с километрите или с денивелацията,
те отново влизат в спектъра на натоварването на нервната система, което отново е стресор за организма, вместо да е разтоварване от тежката работна седмица или от семейните ангажименти. И тук липсва според мен много култура на това как функционира нервната система, на необходимостта от почивка и от баланс, защото нали, има различни типове почивка. Има почивка, в която правиш нещо пасивно, което ти доставя удоволствие, примерно да четеш книга или да гледаш някакъв филм, нали? Това е един вид почивка. Но другата почивка, която пък почти не фигурира в живота на много хора, е тоталното бездействие. То наистина рестартира нервната система и наистина ти дава една почва, върху която ти после можеш да товариш работни задължения, спортни предизвикателства и стресови и така нататък. Но без това време на абсолютен покой не може да функционираме по оптимален начин и много хора не осъзнават, че разтоварвайки се в планината с един преход, всъщност те отново си вкарват стрес в нервната система и те може да си почиват ментално от задачите в работата или в семейството, но чисто физически на ниво нервна система те отново се вкарват в стреса, защото различно е когато тръгнеш на някаква лека, съзнателна разходка, тип ходеща медитация в планината и е съвсем различно, когато тръгнеш да правиш бягане, когато тръгнеш да правиш някакъв дълъг техничен преход, който постоянно ти ангажира. Съм си направил километрите за седмицата, аз нямам никакво време, обаче сега ще се изпъна и ще отида да го направя. И това е съвсем различно и пак е стрес. И много малко хора си дават сметка за това, защото нали, в последните години за щастие от една страна се издигна на пиедестал това да си сред природата и да правиш преходи, да правиш бягания, но наистина много малко хора си дават сметка, че това в масовия начин, по който се прави, отново е стресор за организма. И то пак ти натоварва сърцето, пак ти натоварва нервната система, пак ти натоварва абсолютно цялата... Знаеш, че никога не съм замислил за това нещо и даже пък много ми е странно, че ти ми го кажеш, ти изглеждаш като човек, който има този темперамент, който на пълната почивка, въпреки че си говорил много, че си почиваш активно, нали, и по-скоро и пасивно си почиваш, но изглеждаш като човек, който обича да е през цялото време в някакви движения. Много се научих след бърнаута. Аз година и половина не спях. И много се научих да си почивам и на терапия. Специално в терапията, на която ходих, много обърнахме внимание на тази моя необходимост постоянно да правя нещо, независимо какво е. И с то си отне няколко години, но стигнах до време, в което, повярвай ми, баланса за мен вече е много. Знаеш, като кажеш бърнаут и първата ми мисъл, защото като човек, който е с 10 години по-голям от тебе, си казва, нали, на 25 бърнаут, обаче веднага в момента, който това го чувам в главата си, се осъзнавам, че аз на същите години съм имал същото нещо. И нали, хората, и понеже много хората, аз знам, че в коментарите твоите пишат някакви чичовци, които казват, ти, девойче, младо, къде тръгваш ти? Но съм забелязал аз и покрай приятели около мен и покрай себе си и сега това, което ти ми казваш, то бърнаут, що идва на такава крехка възраст? Аз нямам някакво обяснение, защото не съм се борил чак толкова с живота, за да кажа да съм си, но на 25 някъде там. Всички имам чувство, че минават през бърнаут около 25. Да. Защото сме все още на времето, в което си имаме капацитета и вярваме, че можем да дадем нещо, като примерно съня си, да жертваме, за да поемем още един проект, още едно предизвикателство, още една уговорка, още едно излизане. Нали, по някакъв начин да взимаме много години под една мишница. Да. Първо. И второ, защото в момента особено за хора, които са на моето дередже, които все още нямат деца, които да зависят от тях. И на тази възраст ти си такъв, ще направя и това нещо, защото сега ми е времето. Кога, ако не сега? И сме много склонни да даваме и да бутаме в някакви различни посоки. И при мен бърнаута на тая крехка възраст се разви с това, че аз много дълго време не си давах сметка, че това, което правя в социалните мрежи, това създаване на съдържание, че то си е една работа на пълен работен ден. То е постоянен поток от мисли, ама постоянен мозък е постоянно на хиляди обороти. Мислиш постоянно кога, какво, как да направиш, как да оптимизираш времето. Това в комбинация с работа нормална си на пълен работен ден, която обаче отново беше в креативния спектър, маркетинг агенция, реклама, да измисляш за клиенти креативни послания, неща, концепции, стратегии. Това пак е супер креативно и моята работа също, за моите съдържания също е супер креативно. И моя мозък не си почиваше в нито една секунда, защото, нали, когато си на пълно работно време, аз гледам, примерно, в обедната почивка как да снимам за мен си неща. После, докато пътувам в метрото към тренировка, от метрото работя. И то е постоянно. И това, което не си давах сметка е, че понеже моята работа за създаване на съдържание, тя не е физическа, тя не е да обслужваш хора, да сервираш нещо, да ходиш нещо, да правиш нещо. И не си давах сметка, че този това ментално натоварване, че то е много скъпо струва на мозъка и на нервната система. И така се вкарах поетапно до бърнаут, защото и аз, като всички хора в коментарите, които не разбират какво работиш, като създаваш съдържание, и аз си казах, това какво? Аз там помежду другото го правя между работните задачи. И като спрях да спя доста дълго време и вече нещата ескалираха и трябваше да взема някакво решение и да осъзная, че двете неща са си много сериозна работа и трябва просто да си избера една от двете.
И сега си фултайм И инфлуенсър. сега съм фултайм инфлуенсър, ама то, нали, тая дума е малко специфична, защото аз пак казвам, че всеки обвързва тая дума, натоварва я с представата и концепцията, че ти рекламираш, постоянно продаваш някакви неща. Аз не се занимавам с никакъв тип реклами, никакви партньорства и такива неща. Създавам съдържание, реално от самото създание, от съдържание от YouTube се издържам, не от рекламодатели, така че инфлуенсър съм, но без сегмента с рекламите, с които повечето хора го категоризират. Както е нашия модел от 2200. Всъщност той се издържа. Точно така. Не, че не сме правили реклами, но се издържаме от основно хората, които ни това, поддържат. Което е супер. Много неща искам да те питам, които обаче са тема на друг разговор, нали? Очевидно сме се събрали по друга линия, но ти отвори темата за децата. Както казва, нали, човекът, събрали сме се тук да се караме. Да. Този път сме се събрали много сме умерени някакси, не знам защо така не се получава. Да. Защото сме яли за това, най-вероятно трябваше гладни да го правим това. Той се предложи да ме остави гладна, за да може да е по-рязък разговора, но няма проблем, ще включим пернишкия ми темперамент веднага. Ще трябва да ще го запалим, трябва да ви да кажа. Няма проблем, той е запален. Тема да отвори темата за хората, които все още нямат деца, но пък аз от хората, които имат деца, вече пък мога да видя едно друго поведение, което е свързано с темата, за която сме се събрали днес. Освен, че хората си мислят себе си за чувствителни, страшно много мислят децата си за чупливи, не за чувствителни, за чупливи. Аз забелязвам едни родители, които казват на децата си: не тичай, не скачай, стой тука. В смисъл, аз това не мога да го приема и аз съм виждал реакция на родители около мене, когато аз кажа на моето дете, че той много обича да скача от високо. Нали, ще кажа, че аз като бекграунд паркур, че се е метно наистина на мен, но той ако го качиш на тази висока маса в момента, първото нещо, което му дойде да направи, да скочи. Нали, от тази маса няма да му дам да скочи, защото е още много малък, но от 20 см по-надолу си скача без проблеми. И виждам как майки получават някакъв удар, само виждайки, че това дете полита на някъде, а той вече толкова пъти съм го виждал да го прави, че изобщо не се притеснявам. Може би, сега казват момченце, може да му стане нещо, не знам, аз не мога да приема, че ще кажа на сина ми: не скачай, не тичай. Не знам дали ти си го виждала, ти имаш племеничка, която много споделяш в социалните мрежи и виждам, че имаш много сериозна връзка с нея, но си го виждала и това нещо. Виждала съм го, аз предвид, че не съм родител, нали, се въздържам от коментиране на родителския принцип и избор, защото просто, нали, най-лесно да кажеш: ти нямаш деца, нямаш право да говориш, и затова уважавам, нали, това становище и няма да навлизам аз специално в тази тема. По-скоро ще е въпрос на какво вяташ се дължи това нещо. Защото на хорските страхове, защото хората не са си свършили вътрешната работа и те предават своите страхове върху децата. Това нещо е абсолютно, те възлагат това, в което те вярват, техните ограничения и на своите деца, и на своите близки, и на своите... Аз затова всеки път казвам, защото аз съм много против обществените догми. И всеки път казвам, че когато човек усети, че интуитивно иска да направи нещо, независимо дали е да скочи от високо, независимо дали е да стартира проект, да напусне работа, да напусне взаимоотношения, каквото и да било, че тогава човек не трябва да се консултира, да слуша напълно дори най-близките си хора. Защото да, хубаво е да си сверяваме часовника. Ние и по-рано с теб преди подкаста си говорихме за това нещо, че е много ценно да чуеш от близки хора, да си свериш часовника, да не летиш изцяло във въздуха и да си мислиш, че всичко, което лети, се яде. Но дори най-близките ни хора, хората, които най-много ни обичат, а даже не дори, ами най-вече те искат да ни предпазят, да ни спасят и да ни помогнат в живота. И те това нещо, начинът да го направиш, това механизма е чрез своите страхове. Аз като знам, че хикс нещо е страшно, искам да те предпазя от него, да не ти се случи, и аз ще ти кажа това ограничаващо мое вярване, за да те спася, защото си ми ценен и важен. Обаче по този начин аз чертая моите граници около твоя мозък. И особено когато говорим за деца, чието нали, вярвания и гледни точки се формулират единствено и само от възрастните, които ги отглеждат, тогава абсолютно безпрецедентно, в смисъл не безпрецедентно, ами категорично, ясно, това дете ще вярва точно в това, което ти му кажеш. Защото ако си възрастен, ще го помислиш, ще чуеш други гледни точки, ще чуеш някой подкаст, може би ще чуеш нещо различно, но когато си дете, този човек е това, в което той ти поставя границите. И за мен причината е липса на свършена вътрешна работа. Да, аз не искам да бъда аз критичен към хората, защото всеки си гледа децата както си иска, но това е като: маме, не си напускай работа, защото ти е сигурна, стой си там, нали ти е добре сега. А ти си супер нещастен на мястото, което работиш. Наистина това е. Аз се надявам, аз съм на мнение, че като родител винаги ще травмираме по някакъв начин децата си, дай да направим каквото можем, да е максимално така малки поражения да нанесеме върху тия липсва хора. Според мен и култура от гледна точка на това, че липсва култура за движенческите, за това какво възпитава движението и тези рискове в децата. Липсва информация за хората
какво им дава взаимодействието с природата, взаимодействието с студа, взаимодействието с водата, с дъжда, с това да рискуват по някакъв начин. И ако хората имат културата и знанията колко много невронни връзки създава в детския мозък, това преживяване от природата с първа ръка, с блъсъка, да ходи кално, да се търкаля, ако щеш, да скача. Те, ако знаят колко ползи носи това за детето, те ще са много по-обрани в поставянето на собствените си страхове като граници. Преди малко ти показах една снимка на моя син Син червей, който това е за мен, това е начинът, по който трябва да се расте, ама да видим. Но хубавото, виж, поне пък да си говорим за деца, само пак лека скоба. Всички деца, които аз наблюдавам в момента, родителите им са съгласни около идеята, че босите обувки пък са важни за децата. Виж, ами не, и тук има дуалност, защото точно 50 на 50. Едните специалисти и лекари твърдят едното. Не знам. Аз виждам родителите, че отиват в посоката към босите обувки. Това може само да ме радва, защото пак това е приближаване към движенческата култура и към природата. Те босите обувки са пряк пъти към двете. Да. Така че това може само да ме радва и аз наистина виждам все повече хора и все повече деца с боси обувки, което просто прекрасно, защото покриваме и двете неща. И движението, и природата ги слагаме едно тикче пред двете. Защото аз, ако си спомня в какви кофражи сме живели ние, нали? Естествено. Ние просто сме обувани с такива, защото това имаше. Аз съм от това поколение, аз много пъти го казвам, аз съм бил първи клас 97 година. В смисъл тогава никой нямаше. Аз не съм била родена най-малкото. Да, въпросът е, че ти си живял със сигурност има малко от това време, което аз съм живял в него, то има своето отражение в твоето детство, но при нас никой нямаше пари за нищо. Абсолютно никой нямаше, не можехме да сравняваме и примерно ние обувки носехме каквото има. Нали, износвахме някакви стари, купувахме си евентуално. Вие сте хванали едно много специфично време, но ако се замислиш времето преди вас, всички са били с такива свински опинци, които са си абсолютни боси обувки. Да. Гъвкаво, равно. Чакай, и колко стар съм аз преди. Естествено, казвам преди нас. Нали, ние сме хванали време, в което вече ги има тези модерните обувки, които ни съсипват. Нали, живяхме в едни... Но хората преди нас, буквално 50-100 години преди нас, са си били с абсолютни боси обувки. Аз понеже тогава и с баскетбол и тогава си купуваш възможно най-голямата маратонка, защото това беше много популярно да видиш баскетболните звезди, бяха с едни огромни маратонки на тях, защото аз си го представям, може би, защото са били големи, може да сложиш голямо лого върху голяма маратонка, не знам. Да. По тая линия пак и за паркетните лъвове, пък другото, което забелязвам, много хора пък не обичат да се цапат изобщо даже. В смисъл, че ако не дай си Боже да минеш през някаква кална пътечка, която да се намокриш, нацапаш или нещо да ти се случи. И това също не го разбирам и нали, те обувки в крайна сметка нали, са заховане под... Въпреки че, ако кажем за един мъж, едни от най-важните аксесуари, нали, освен часовника, колана са обувките. Ако нали, мъж чисти обувките, това означава, че е поддържан мъж. В смисъл, аз колкото и да искам да вярвам в това, защото нали, не е възпитано да се появиш някой с скални маратонки, също време, но моето желание е да мина през скалта. Защо имам желание да мина през скалта, Дидия, защо другите хора бягат от нея? Отново пак всичко зависи от контекста. Като съм сега в градска среда и аз искам да съм си с чистите боси обувки, а не с скални. Ама няма да се падеш на всяка цена да минеш през нещо. Зависи сега. Искам да съм чиста спретната, аз пък имам влечение към модата, към стила, към някакви такива неща и това малко ми изкривява нещата, но когато тренирам, когато съм сред природа, когато се движа, аз искам да се изкалям. Това е взаимодействие. Аз като усетя земята по кожата си, калта да полепне по мен. За мен това е медитация, това е преживяване, това е спектакъл. И просто хората са отчуждени от природата и оттам идва целият проблем. Аз, примерно, когато ми е супер натоварено, когато не съм пуснала телефона или лаптопа цял ден, аз искам да отида в гората и да си заровя така пръстите в почвата. Защото аз все още не живея на стело, нямам градина и така нататък, но искам да отида и да си заровя ръцете в пръста, защото това е връзка с природата, това е връзка с земята, нали? То е специфично, то наистина е спектакъл и е форма на изкуство и на начин на живот. Но тези хора, които са отчуждени от нея, те не искат, защото те веднага ще си помислят, то ще ми се набие кал, аз ще стана кален, ще имам после кал под ногтите, ще имам кал по ръцете, после трябва да пера тая тениска, новите ми маратонки, новите ми очила, новия ми колан. Просто това е изкривено, вместо да ги грижа за спорта и за връзката с природата, те пречупват спорта само през егото и само през това да си направят по-трудна активност в страва, за да получат после кудос от хората, с които се сравняват и да се надъхват един друг, което от една страна е готино, защото пък нали, все пак го използват в позитивния спектър. За мен от тук произхожда много сериозен проблем в тези среди. Защото спорта и планината генерално, те са сложени под един знаменател, че те са нещо свято и нещо ценно. Щом го правиш това, ти се грижиш за здравето си, ти си невероятен човек, ти си чист човек, ти си перфектен, добър, нали, свестен човек, едва ли не. Но далеч не е така, защото в тези среди толкова много може да се залитне в крайностите, толкова много може да играе егото, толкова може да играе суетността.
Че ние това го виждаме постоянно точно с това да не се изцапат. Обличат си най-хубавите екипчета, карбоновите щеки, всичките, нали, там хидратиращи системи, буквално най-намазаната нова последен писък екипировка и да не пипнем абсолютно нищо. И ти може да го видиш и в поведението, знаеш ли колко пъти засичам, примерно вървят възрастни хора по някаква пътечка, поздравяват някакъв млад господин, който е облечен от глава до пети в някакви маркови бегачески дрехи. Той е над нещата. Той не му е на нивото да поздрави бабата и дядата. Да. И той е там, защото е модерно. Да, пуснал си е стравата да му записва и това за него е най-голямото признание, че той ще днеска си е здравословен е, грижи се за тялото си, спортувал е, но през призмата на егото и на суетността, а не през изконната връзка с природата, която трябва да е, нали, иницииращата. Преди колко? 2-3 години съм на Витоша 100. Пак беше някаква кал на Витоша и сме още в самото начало. И аз имаше локви, разбира се, преди кладница и някакви хора гледам, че ходят като балеринки между тия локви. В смисъл, и аз в един момент просто на 10-та локва се ядосах се и казах минавам и минах, преджапах през локвата и какво чух отзад? Той ясно, че съм пръснал някаква пръска вода или кал по тях. Готово се бори за топ 10. Не, брат, в смисъл, аз съм там, аз се измокра така или иначе. Аз веднага ще ти кажа аргумента, ама ще ми станат мазоли. Ами ще ти станат мазоли, защото не носиш боси обувки. Ако носиш боси обувки, няма да стане мазоли. Не, дори за мазолите специално е подходящи чорапи. Има и подходящи чорапи, да носиш, пак няма да... И обувките също. Да, абсолютно. Може би тук е момента да кажем, че не правим абсолютно никакви реклами на боси обувки. Нямаме партньорства с никакви брандове, не изкараме една стотинка от... Даже губим пари за боси обувки. Буквално прекалено много. Неприлично много. Неприлично много. Аз ще споделя едно видео, което пуснах за Patreon на 2200, което 20 минути обяснявам за обувки. Там можеш да видиш как аз осъзнавам, че имам проблем с с обувките. Не с босите генерално, а като цяло. Точно, но това идва от това поколение. Аз съм гледал, отвориха в залата, там където тренирах баскетбол, отвориха магазин на End One. Ама ти не си спомняш този период, ама End One имаше 2-3 години от период, който всичките баскетболни звезди носеха End One. Това беше новото cool нещо. Нямаше Jordan, нямаше Nike, нямаше нищо, имаше End One. И гледах този магазин и маратонките вътре струваха по 200 лева. Нали? Нещо, което в момента е нормална маратонка да видиш 200 лева, тогава 200 лева бяха днешното 500. И гледаш и кажеш, никога няма да носиш такива маратонки. И това е мечтата, гледаш ни маратонки изложени и кажеш, никога няма да тренирам с такива маратонки, никога няма да имам. И после, когато имаш възможност, що да нямам 20 чифта маратонки? Аз съм точно така, но всеки, който по някаква причина, демографска или каквато и да било, е минал през това да нямаш пари, да искаш някакви неща, после си го наваксва. Въпросът е да си дадем осъзнатото време да го наваксваме, а после да си кажем, стига толкова, нали, да сложим точката, защото иначе може да така през целия живот да си остане това запълване на тези. Добре, като отворихме модната тема, не знам как ще говорим за мода, но все пак, къде е границата? Ето, аз съм си повикал терапевт по друга линия, нали? Аз си моя терапевт, че баунсвам идея от тебе, но аз, нали, това, което казах, че много често не ми показа как изглеждам, важното да ми е удобно. Нали, това, разбира се, ти тук ще ме осъдиш като човек, който, нали, се така заиграва и с модата. Но пък аз същевременно в работата си имам някаква позиция, която е менеджерска позиция. В смисъл, аз се срещам, хода на срещи, нали, гледам тогава да се облека, нали, хода на срещи, дори в министерство съм бил на срещи и така нататък. Къде е границата между това да си автентичен, да си себе си, защото аз най-добре се чувствам в дрехи, които са близко до това, което нося в планината, но същевременно да не си зевзек, да не си неуважителен към хората, които... Разбираш ли ме какво искам да те питам? Разбирам те отлично. Да си себе си, да си автентичен, да не носи всичко, което, нали, юпитата едно време. Всички ще бъдем с костюмките, с белите близки риски, защото това е уважително, това е готино, това показва някакъв професионализъм. Сега в момента, нали, средата се разчупи, може да носим много неща, но предполагам, че има някаква граница за тебе. Къде е тази граница? Границата, първо да вметна, че аз, нали, това, че имам влечение към някакъв тип стил и мода, това е вследствие на любовта ми към естетическото. Аз още от дете исках да снимам, занимавах се с фотография и естетическото, това, което ми пълни окото, ми е много важно и много красиво. После обаче с времето там покрай здравословните теми и така нататък, осъзнах, че примерно не ми е удобно нещо да ме стяга, да ми е неудобно да ми се смъква, което е много често, да не го говорим пък за обувките, нали, неудобните обувки, високи токчета и така нататък. Осъзнах, че модата и стила могат да бъдат комбинирани
и с много удобни дрехи. И, например, днес, предвид, че снимам втори подкаст днес и съм постоянно движение, аз съм с така сравнително спретното облекло, но е много удобно. Широк панталон, нищо не ме стяга, изключително удобно, нямам чоропогашници, токчета и така нататък. Така че нещата могат да се преплитат. Комфорта и това, което ти храни окото, може да се преплитат. Как да не губим автентичността и все пак да сме уважителни към хората? Първото най-важно нещо е да сме чисти и спретнати, нали? Това е ясно. Да, не миришеме. Да, това е базово такова и нали, ако обичаме приключенска екипировка, защото аз когато бях залитнала в крайността да съм само по планините, аз в гардероба си имах само мембрани и клинове. Аз нямах нито една пола, нито едно, нищо женствено, нищо стилно. Абсолютно нищо. Това беше, имаш няколко такива години. Нали, неуважително е да отидем на бизнес среща и да сме с пухенка с кръпки поне, защото нали, много класическо да си имаш пухенка, която да си я кърпил на много места, защото нали, няма да я изхвърляш. Някакъв здравословен баланс. Примерно днешният ти аутфит, изчистен черен свичър на конкретна планинска марка, супер решение, защото хем ти е комфортно, хем ти е удобно, хем обаче не е на някакви карирани щампи, дето има 25 цвята. Тоест по някакъв начин да се балансират нещата и ако не те влече това да комбинираш някакви неща по някакъв екстравагантен начин, нещо абстрактно да правиш, по-скоро се придържаш към някакви монохромни решения, по-изчистени, без щампи. Ето това ти е перфектното решение. Удобни неща, просто да не са в някакви 14 цвята, които да се бият един с друг, просто малко по-неутрално. И си абсолютно готов. В днешно време, не случайно, повечето приключенски марки предлагат и малко по-ежедневни неща, така че за мен няма никакъв проблем, защото слава богу, това е отново обществена догма, която много ми харесва, че се чупи. Тази необходимост да си строго елегантен в конкретни среди. Аз това не го разбирам и не го уважавам. Например, като ми каже някоя жена, че не може да си вземе боси обувки, защото в работата й изискват високи токчета. За мен това е все едно да изискват в работата ти да пушиш. Нали? То е, даже в някои контексти е по-зле, бих казала дори. За мен това е много хубаво, че можем да ги чупим тези догми, че човек, който е облечен с спортен анцук, може да докаже, че е страхотен менеджер, примерно. Не съм сигурен, че анцук е добър пример, обаче, нали? Зависи, нали? На мен ми харесва, че може би моята граница е някъде при анцука, да. Някъде е моята граница. Важното е да чупим стереотипи, да чупим догми, но все пак да го правим с по някакъв начин, нали, ако стила пък ти е да си супер пъстър и това е твоя почерк, окей, но ако не знаеш кой е твоя стил, по-скоро нещо по-монохромно, което да не товари погледа и не знам, така си го представям аз. Да, и пак казвам, понякога в тежки зимни условия е най-добре да си подходиш към по-ниския метод на обличане с слоевете, за да можеш да сваляш, да те топли, да все пак да дишаш и пък да ти е леко. Да, това наистина оставя отпечатък и аз така се обличам на зимите вече. Да, между другото аз се обличам като планинар зимата, въпреки че може да не изглежда така. Смисъл, мога да направя така, че да не изглеждам като планинар, но надолу да е така. Аз просто използвам цивилни дрехи, например имам един свой поло, отгоре един свой пуловер, което може да го смениш, да го съблечеш и да си е като завършен аутфит. Тази дума чуждица, но как ти да си завършен аутфит с различните компоненти от облеклото, без наистина да се усеща. Да. Иначе да върнем темата към паркетните лъвове, че се сетих за нещо. За мен най-висшия почерк на паркетните лъвове са хората по състезания, които си хвърлят гелчетата. Изпиват и си хвърлят гелчетата. Леле, това е не дъното, това е много, много, много под дъното, защото смятай колко ти е важно да си напред и да си бърз, че да си хвърлиш гелчето по пътеката, на която ти си отишъл да бягаш. За мен това е лицемерие, пошлост и още много, много, много неща, които могат да изредя. Но виж, тук има граници, защото това напълно съм съгласен с теб, че не е окей за планината, обаче виждам хора, които коментират в социалните мрежи, примерно гледат Софийския маратон и гледат някой пункт какво се случва, как се фърлят едни чаши с води, едни гелчета и казват, ето, тия 100 маратон замърсиха всичко. А пък аз като човек, който нали, съм бягал и маратони шосейни, знам, че това е начин, защото аз си го пребера. Добре, няма проблем. Но същевременно там има някакъв екип от хора и това всичко ще бъде изчистено. Аз никога не си хвърлям гелчета на улицата. Това е различно, защото е различно, когато е по планинска пътека, защото там може да никой няма да го събере. И никой няма да го събере. И дори да минат хора да го събират, като духне един вятър, това нещо може да е на 300 метра от там. Аз казвам другата крайност на това нещо е, че същевременно си казват и това не е хубаво да го кажем, защото искаме да кажем, че да се диверсифицират нещата. Едно планинско състезание като цяло трябва да има планинско или градско състезание трябва да има нулев отпечатък за мен. Аз мисля, че човек трябва да има нулев отпечатък върху където и да ходи в природата, да не се че не е бил там, даже ако може малко да го облагороди това място. В смисъл, ако ще гори някакъв огън, защото нали, казваме, не е окей да се гори огън, защото виждаме какво става извън определените места. Трябва да внимаваш, трябва да не всички тия неща, обаче ако гориш огън,
изгори ти неща, които са се събрали там, съчки, които пречат и така нататък, изгори това, почти това, което са оставили предишните хора, но специално състезания трябва да имат нулев отпечатък. Трябва да се проведе маратона Софийския, който беше наскоро и трябва той свършва примерно ранния следобед, завършват най-бавните, трябва до вечерта да не се знае, че има маратон в този град. И когато получиме това, не мисля, че обществото ще е окей с маратоните, но все пак мисля, че ще сме направили правилната стъпка, защото в много градове аз съм бягал маратон в Флоренция. Изледохме вечерта бягах маратон, на обяд приключих и вечерта изледох на разходка из града. Нямаше нито... Значи видях едно гелче някъде беше смотано, но това е маратона, беше приключил 5000 човек имаше на този маратон, нямаше отпечатък от това, че се случва. И после така, може би хората няма да мрънкат, че са им задръстани улиците и така, не знам, да видим. Хората винаги ще си мрънкат. Да. Няма какво да направиш, за което да не мрънкат. Говориме по тази тема с тебе като приключенеца ти, но ме е интересно и тази тема да я видя като жената. Защото ти все пак, нали, идеята е, че по някакъв начин си привлечен и от мъже, в крайна сметка. Предполагам, че не си привлечен от паркетни по никакъв начин. Какво трябва да бъде, в смисъл, възможно ли да си паднеш по паркета така и така да го значи, човек никога не трябва да казва никога, защото така предизвиква съдбата, затова няма да кажа никога, но за мен, особено покрай ситуацията с пожарите и доброволческите дейности това лято, видях такива мъже, които освен това, че пише на личната карта по-мъж, това е единственото нещо, което някъде засвидетелства, че този действията на човека говорят тотално обратното. И видях много пъти ситуации, в които пътуват момчета, мъже от другия край на България да дойдат някъде да помогнат, примерно в конкретно село нещо да се направи. После приключваме доброволческата дейност, тръгваме си и гледаш как хората, които са от същото село или от съседното или от съседния град, се седят на едни столчета, развъртат си едни бири, и въобще не им пука. И хората от другия край на България са дошли да помогнат на техните съселени и съграждани. И много, много пъти видях как се скатават хора, независимо, защото по време на пожарите имаше хора, които са там по професионално направление, които са в момента на работа и са изпратени там да действат. Видях и хора, които са на доброволчески начала. И видях как се скатават безумно много хора. Ама въобще разбираш ли, че ние сме там да гасим пожари и някои, които бяха доброволно да гасят пожари, също примерно си хвърляха фаса, дето гори пожара. Нали ти казвам, това е горяло, то нищо няма да стане. То въпросът е за уважението, разбираш ли, за това, което засвидетелстваш чрез този акт, а не че ще пламне пак. Видях ситуации, които не можеш да си представиш. Видях и коренно обратното. Видях мъже, които са готови да преобърнат и да свършат всичката работа, да си загърбят комфорта, да си загърбят дори професионални задължения, ако щеш, и да отидат да помогнат и да влачат цял ден някакви неща, физически труд по цял ден. Паркетните лъвове са нещо, което, за съжаление, много така е превзело обществото и се вижда абсолютно навсякъде. Нали, с това, тази крайност, в която залитаме за това всички да им е комфортно и да им е удобно, просто става безобразно. И като жена мога да ти кажа, че даже в немалко от случаите, в един конкретен ден, в който работехме на една къща, която беше изгоряла в Ранилук, имаше 2 пъти повече жени, отколкото мъже. В момента в деня, и то не за нещо да разчистваме по двора плевели. Тежка физическа работа, жените махаха мазилка от стената с чуки с лето. Съвсем сериозни неща, гребяха мазилка, носеха тежки кофи с пясък и с бетон и с какво ли още не. Така че, за съжаление, много мъже показаха, че не може да се разчита на тях в кризисни ситуации, че жените много често могат да се стегнат и да са много повече мъже, за съжаление. Но има и страхотни мъже, слава Богу, които са готови да се раздадат на максимум и че даже да покрият тези свои колеги мъже, които се скатават. А от другата страна, ти отиваш, поставям те в другата ситуация, отиваш на някакво събитие, има там хора от другия пол очевидно, но ти си там с била си някъде в Пирин и си се драла в клек цял ден и целите крака са ти издрани от някакви неща, може би имаш кал под ногтите и така нататък. Това пък как според тебе се приема от срещния пол, защото ние сега в крайна сметка мъжете гледаме ги тия неща, защото нали, ако ти гледаш повече действия като жена, мъжете гледат повече външен вид. Това не е, защото мъжете сме свине, вие сте много такива готини създания, просто защото така еволюцията така ни е научила. Нали. Мъжът гледа външни фактори, косата, ногтите, нали, формата на тялото и така нататък, докато жената гледа повече други неща, но като се поставиш тази ситуация,
как смяташ, че те гледат хората? Предполагам, че не ходиш издрана. Ходя много издрана с рани покрай пожарите, не можеш да сумати време покрай ногтите, то се забива чернилка, пепел, всякакви неща. Старая се да съм чиста и поддържам, но в някои ситуации просто е невъзможно. Примерно, като слязохме от единия пожар в Пирин, аз бях, ама цялото ми лице беше като на комино-чистач и просто го приемам, че мога и 2200, мога и да изглеждам и така и да се чувствам абсолютно самоуверена и окей със себе си, защото знам, че това нещо че съм свършила нещо полезно по този начин. Не бих се чувствала неловко, че ми е съсипан маникюра, защото съм примерно съдила домати. Ще се чувствам супер горда от това нещо, че аз съм взаимодействала. Идвах на работа постоянно с... Да. Но не можеш, това е положението. И просто знам, че аз не съм в таргет групата на мъжете, които търсят, нали, това съвършено естетическо, нали, силиконите, хилуроните и просто съм приела, че ние сме различни таргет групи. Това е хубав филтър всъщност, защото реално човек, който се интересува, това най-вероятно пък ти няма да си паднеш по него, така че той изобщо няма много да лесно ти се говори. филтрират нещата. Аз, нали, обичам да се наглася, да се облека, да се гримирам, да си направя косата и да изглеждам добре, но ако ми се наложи да се изкалям, да се изцапам, абсолютно ще се изцапам и изкалям без да ми мигне окото. Тоест, с мен трябва да можеш и 2200 и да си чиста, спретната, подредена, красива, но и да си мега машината, когато се налага. То всъщност май около това се въртим. Според ситуацията трябва да се обличаш. Да сме хамелеони. Абсолютно. Сега не можеш да бъдеш планинар в града и градски човек в планината, колкото и да се опитваш, няма как да стане. Не може да си дама когато са ти издрани краката и трябва да го приемеш това нещо, защото... Правила съм го да съм с рокля, гримирана, облечена и да съм с издрани крака, но просто съм го приела. Нали ти казвам, аз с моя бекграунд с футбола, като той абсолютно любителски не е бил професионален с децата и мъжете от моите села и околните. Аз постоянно бях с синки и просто съм си с синки и с рани и си слагам роклята и тогава токче да носех, нали, и просто съм приела, че това съм аз. Да, ма то от футбола, аз примерно това, което кажеш за гордостта от синките от раните, това е много такова момчешка, нали? Защото нали, примерно който има... Аз нося много такива мъжки качества в себе си и много съм склонна да залитам в това да съм Сандокан и да съм... Много го боря. Искам да ги балансирам нещата. Един 100 кг мъж заключен в тялото на 40 годишна... Да, имаше една снимка преди едно малко пинчерче такова. И какво беше пише там, примерно 50, примерно 10 кг чиста злоба. И горе-долу нещо такова. Същото. Мога и на двете неща, на двата фронта да съм много дейна. Аз понеже винаги са ми били интересни тия човешките отношения и най-вероятно най-вече мъж-жена отношенията, но пак такъв тип човек според мен привлича пък не знам. Сложно е, защото много често хората, които може би сега няма да кажам несигурни в мъжествеността си, но има в момента и това е част от тая паркетна култура, нали, че има някаква несигурност, което аз я разбирам и оправдавам дори, защото много хора израстват без бащи, нямат примера, който е, или пък ако имат примера, той не е много добър. Има липса на инициация по някакъв начин. Не че казвам, че трябва да се върне казармата, ама трябва по някакъв начин има някакво предизвикателство в ранна младежка възраст. И то реално, виждайки един човек, който може да се справя сам и по-добре от тебе в проблемите. Може да е много отблъскващо. Абсолютно съм сигурен, че може много да е така. Много е трудно, защото в такъв случай, в който можеш да си много в мъжката си енергия, в тази решителност, в тази категоричност, това, че можеш да се оправиш с абсолютно всичко сама. В този случай или трябва ти да си развила достатъчно силни механизми, в които да се връщаш после сама в мекотата, в женствеността, защото за мен това да си пасивна, да си мека, да си женствена, за мен това е много важно и трябва наистина нещата да са балансирани. И едното е или ти да имаш механизмите, в които ти сама да се връщаш в тая енергия, в тази женска енергия, за която говоря, в която не е в контекста на, нали, финансови истории, там другите спектри, ами в това наистина да има пасивност, да има мекота, да искаш да създадеш някакъв уют. Другия вариант, ако ти нямаш тези механизми или ако, нали, best case сценарио е да намериш някой, който да може, дори когато си в мъжката си енергия и когато си Сандокан с двата ножа, да може той да встъпи още повече в мъжката си енергия, за да може да те умекоти и ти да разбереш, че можеш да пуснеш контрола. И това е много трудно и това е истинско изкуство да... Точно, аз си представям ситуация, в която ти, ако си с гаджето си, ти без проблеми ще се прекатериш през някакъв траверс, който няма да имаш нужда да пищиш там, защото и той да те носи. Също време отивате, прибирате се вкъщи, отиваш на вечера и си напълно окей да ти дръпне стола, да ти отвори вратата и да ти отвори вратата на колата също. Да. Това трябва да това е баланса, обаче много трудно, както кажеш. Аз съм го забелязвал, защото познавам много дами, които са планинарки, да си кажем, които са много хард, защото са знали, че ти да си оцелееш и да си самостоятелен в планината, трябва да си такъв човек.
И това се обаче транспортира се по някакъв начин и отива и в ежедневието. Много. Мисля, аз няма, аз ще съм си хардкор. Много се репликира и там много. Веднага се умножава там, но аз някакси се уморих, защото това са много години, в които съм предимно в този такова и много се уморих от това. Това е много изтощително. Много има жени, нали, това крайния феминизъм, това движение, в което ние сме наравно с мъжете, ние сме повече от мъжете, не знам си какво това е. Толкова. Аз не съм фен на това нещо. За мен наистина има си женска енергия, има си мъжка енергия и нещата трябва да са балансирани. Ние не сме мъже, ние не работим като мъжете. Ако щеш хормонално, ако щеш как ни функционира организма на 24-часова база. Нали, мъжете функционират на 24-часова база, ние функционираме на 28-дневна база. Ние сме коренно различни от мъжете и ние не бива да се опитваме да сме. Нашата суперсила е друга. Ние нямаме тази устойчивост и тази не можем да го караме така на мускули дългосрочно и ефективно, както вас. Нашата суперсила е друга. Нашата суперсила е в периодите. Това, че ние можем сега да се захраним една седмица, след това да имаме енергията да свършим едномесечна работа в рамките на 2 дни. Нали? Ако успеем да работим с тая даденост, която ни е дадена в това да сме на цикличност и да си почиваме, след това да редуваме супер фокусирана работа и продуктивност. Това е нашата суперсила, а не да сме 24/7 продуктивни като мъжете. И за мен това е причината толкова много жени в момента да страдат от тревожност, депресивност, хормонални проблеми и какви ли не други проблеми постоянно на физическо, на психическо ниво. Защото просто се опитваме да стигнем вас. И е много изморително, защото просто обществото ни е такова, че ни бута в тази посока. Обществото иска ние да сме си постоянно в мъжката енергия и да правим всичко като мъже. Но то чисто физиологично въобще не сме създадени, психоемоционално не сме създадени за това нещо. И затова стигаме до бърнаути, както и аз. Затова стигаме до обръщане чисто енергийно на ролите като личности и залитането в едни крайности, които много ни изхабяват и после за да го възстановим този ресурс може да отнеме много, много време. Аз винаги, вече втори път така по-дълъг разговор сега с теб и мен винаги е бута в тази посока, защото за мен е важна. Защото първо, както има криза на мъжествеността, така смятам, че има и криза на женствеността. Даже според мен тя е по-сериозна и тя води към мъжката. Според мен това, кокошката или яйцето, за мен тук задължително е мъжката, женската. За мен тук... Развикаха се тук колегите нещо. Светли лапата ще си карам пак. Диди, това съм. Аз смятам, че минахме през конспекта. Много меко минахме през конспекта. Минахме меко, защото аз ти казах. Много бяхме обрани, наистина не трябваше да хаваме. Аз ти дадох на тебе, ти трябваше да бъдеш по-остра, аз какво да правя? Нищо, вие си знаете кои сте. Вие си знаете кои сте паркетните. Диди никога няма да бъде ваши гадже. Ако сте тия хора. Абсолютно. Така че може да си поговорим някакви други неща, след като може да си поговорим за боси обувки, след като приключи този разговор официално. Така че мисля да приключиме тук. Казахме каквото имаме да казваме. В крайна сметка, ако има нещо друго да кажеш, пак ще дойдеш. Ще направим пак, ще го качим в друг канал. Ще го качим. Нали имаш YouTube канал и ти? Да, имам. Покани ме някъде. Ще поканя. Даже сега почваме. Нали снимам влог? Да, ти верно, че снимам влог. Аз ще участвам ли в това влог? Да, ти вече участваш. Този влог ще бъде... Аз вече ги кръщавам седмично центрофуга, защото аз тръгвам да снимам едно нещо, те стават 15 неща и то става наистина като центрофуга. Да. А те за мембър ли са или са си? Не, те са си публичните. За моите видеа за мембър са такъв тип. По-такива, по-стойност. Опитвам се да ми говоря. 2 дни се опитвам да бягам от думата стойност, защото ми е толкова ми е дошло до тук. Стойност и автентичност са двете думи. И двете ги използвах. Дете са много... Това е положението. И женска енергия също вече е много спекулативна. Аз не я използвам в ежедневието си женска енергия. Аз я казах днес много пъти, но просто беше неизбежно. И какво да ви кажа? Но моята любима инициация. Бегаческото общество. Бегаческото общество бяга най-вече от отговорност. Бегаческото общество от време на време се обединява около това да те хейти тебе. Естествено. Защо? Аз не мога да разбера. Това не е общество. Аз където съм говорил за това общество, съм винаги с суперлативи съм се отнасял към него, въпреки... Не, как защо? Защото аз съм бъркам и много... Аутсайдер. Аз много им бъркам в нервичките с много неща. С босите обувки, с това, че са паркетни ловове, с това, че се пазят да не се изцапат, да не се намокрят. Аз постоянно по един или друг начин им бъркам в нервичките и на тях не им изнася, защото всеки се припознава точно в това, което в този образ генерализиран, който аз по един или друг начин посочвам с пръсти и казвам, че това не е окей и че това не е посока, в която трябва да се стремим и да се движим. И те се припознават в това нещо, защото знаят, че ги имат тези неща в себе си, които не са окей. Може би ти чувстват, че идваш отвън и си някакъв... Идвам отвън, кифла, инфлуенсърка, снимам видеа, влогове, Инстаграм, живея за Инстаграм. Това колко подразнещо може да е. Има една дама, Гери Алоха, не знам дали си я срещала. Много е готина. Тя, примерно, да почна от точно влогване на състезания и така нататък. В момента
В момента не знаех, че е влогвала, иначе знам колко добър бегач, но не знаех, че е тя влогвала. в момента е машина голяма, ти си я виждала, тя спечели. Тя постави рекорд на трасето на най-къса дистанция на Балкан Ултра, над вертикалния. Аз пък не знаех, че е снимала. Тя е снима, да. Смятай. Тя виж как се е котирала, не се е нарочили. Защото аз не съм скромна, аз не съм смирена. Аз съм бунт, разбираш ли, аз съм бунт и това дето е за тебе, дето се вижда. Да. Аз не, както казваме в нашото село и в нашия окръг, аз не цепя басма. И то затова не им харесва, защото те искат да ги гледаш, да им мигаш на парцали и да си по-ницък от тревата. Те не могат да приемат това, което аз правя. Това с Инстаграм, това с социалните мрежи. Те не виждат стойност в това. Те виждат позорството, виждат егото, което със сигурност ги има, защото ти няма как да си в социалните мрежи да нямаш его, да нямаш позорство. Те са част, просто трябва да ги преплетеш и по някакъв начин да ги намаляваш и да даваш повече стойност и автентичност и женска енергия. Те не могат да прозрат от това. Мен хората в бегаческите общества ме харесват до сега. Не знам сега какво ще стане. Ли ще захаресват повече още след първия подкаст, според мен. Ме намразиха? Не, че са те намразили, ама са били такива, защо снима стая? Няма как. Ама може да не го качваш, бе. Мен въобще не ми. Не, аз те харесвам, така че и мисля, че тия неща са супер важни. Биха ти казали, че ще ти мине. Не. Имам предвид, че или сега мене са ме намразили, което е окей, ако това е нещо, мен не могат да ме обикнат. Тебе мислят, не е гаранция, нека че да те заобичат. Обичайте. Не дейте, не ме обичайте, защото аз не ви обичам. Не мога да бъда посланник между тия два света, опитах се, не успях да бъда. Не. В смисъл, това са среди, които, примерно, аз съм го виждала това и в какво четеш, има една група известна. Аз, когато влязох в тази група, си викам, тук ще има сега много ерудирани хора, будни, осъзнати. Те са за това, което си. Влизам вътре, някакво момиче си качило снимка на това, какво чете, обаче се виждат ногтите. И те отдолу я разсипват. Ти маникюра ли си показваш, знаеш ли какъв хулеж, за дето и се виждат ногтите. И тук просто това за мен беше, както казваме дженците, wake up call. Wake up call. Не ми хареса, наскоро видях нещо, което дума, която не бях чувал, нещо, което си готвиш. И то, нали, показваш това, какво смяташ, че дадат инфлуенсърите, нали? Ти си правиш какво беше спържа. Да, спържа. Спържа, в различните региони е различно. В нашия регион специално това е телешки джулан на конци с яйца. Да. Не знам как при нас. Спържа, да. Това също много ги дразни, че аз съм си джаста праста, че говоря за сръбско, че говоря за някакви неща, които не са приети. Аз не трябва да съм тези неща. И те много да се дразнат. Това и мен са ми много сладки. Нека тогава да се дразнат. Аз не ме харесват, защото аз не ви харесвам. Добре, не трябваше да завършваме така, ето накрая. Да бъде мир, нека всички да се обичаме. Всички да се обичаме, аз харесвам това общество все още до някаква степен. И хора, които са кедери по тебе, съм ги харесвал до някаква степен, но са ми паднали по някакъв начин. Не, има много безскрупулни хора, които за мен има някакви неща, които са свещени. Примерно, когато се контузих кръка, когато си скъсах предна кръстна връзка и имаше някакъв човек, който ми се подиграваше, че съм си скъсала предна кръстна. Мисъл, едно е да не харесваш някой като личност, едно е да говориш за такива неща. Това е едно да се подиграваш, че някой е умрял. Разбираш, това са някакви. Това се случва редовно. Ама това е безумно. Мозъка ми не го побира. Разбирам да не ме харесваш като визия, като изказ, като менталитет, като човек, но да се гавриш, че някой се е контузил, ти нямаш ли някакво, не знам, просто всякакво. Да, тук ще влезем в една тема, която много ще отворим и много врати ще отворим. Кутията на Пандора ще абсолютно, да. Тук това вече е съвсем друга тема, защото те хората просто. Те имаше, като коментирахме случая с загиналото момче на вертикален еро и също имаше къде е отишъл там, какво прави, брат. Живей си живота, яси си хора към личното пространство, към здравето, към живота, към близките хора на известните личности. Те хората са безскрупулни и много трябва да се работи в тази посока. Хората да се изграждат лични граници сами за себе си и също така това нещо да не се толерира, да се трият, да се изтриват, да се блокират, да се докладват всякакъв такъв тип дейности, защото това са плевели в социалните мрежи, които както ти си чистиш градината от плевелите, просто така трябва да чистим. Не може, това е то също е тормоз, то също е признак за абсолютно липса на възпитание. Това е еквивалента да си хвърлиш фаса. Не може да остава безнаказано и не може да не остава непосочено с пръст, защото просто е много, много безочливо. Добре, към края успяхме да стигнем до това ниво на хейт. Малко да разместим пластове. Това, което виждаме за Цецо. Благодаря ти много, Диди, че така. За мен беше удоволствие. Как се казва, от волете хванах тук да може да. Между другото да запишем един разговор, който аз винаги много се забавлявам, като си общувам. Мисля, че извадихме много важни неща. Който иска да гледа, ние си казахме нещата, които нас ни дразнат. Обичайте Цецо, мразете Диана. Да, точно така.